И така, здравейте хора, това е видео на Sky Army. Това е сервер, в който ще направя ревю. Сигурен съм, че повечето от вас го знаят, но нали, за тези, които не го знаят, ще направя ревю. IP ще има в описанието на този сервер, на този клип, извинявам се. Не мисля да се бавя много с да се бавя с различните за показване неща в този сервер. Те не са много. Ще покажа ларповете, ще покажа и PvP-то, ако остане време. Ларп. Това видео, между другото, го снимам за втори път, поради причината, че първия път ми звънаха по телефона и много се пресаках. Да, това е дейтрана. Ето на там се тръгва. Това е паркур. Ларп. Опа. Друг парти. Така. Евент, да, евент всеки ден в 9 часа. И събота и неделя, пак от 9 часа има мега евенти. Аз забравих, кажете. Чакайте малко. Вижте. Хай. YouTube. Warp. Warp Enchant. Warp Enchant се намира между другото на спауна. Да, ако искате да закупите, значи 15 мангиза са ви 3 лаписа. 3250 мангиза за 850. Не се струва. Warp End. В него съм ходил, мисля, че беше 2000 по 2000. Да, World Border е 2000 по 2000. PvP, да, има PvP. Бият ви тези. Мисля, че тези ви бият. Да, бият ви. Да се разкараме бързо. Warp. Опа. Извинете, просто се ставам и реших да заснема това видео, поради причината, че нямаше какво да правим. Да, това е факшена. Може да дойдете, когато влезнете в света, в този сервер, може да дойдете тук и да разгледате различните ларпове и да дойдете на Faction Help, за да прочетете това. Защото на мен не ми се чете. Warp Food. Ето там е. Странно ми се разхожда от стая в стая. Бубим. Извинете ме за това прекъсване. Да, това е, Faction Help. Нищо по-различно от другите сервери. Опа. Warp Nether. Уау, спичане. О, яко е. Не, защо по дяволите? Сериозно? Нямах си на представя, че PvP-то беше unable. Смисъл, пуснато. И последния ларп
новини. Да, този сервер е нов, нали? Да, тук са новините, пак на спомена. Този сервер е сравнително нов и сигурно ще се правят нови неща. Но чакайте, забравя да покажа шопа и SMS-а. Сигурно, как казах, ще се правят нови неща. Да, значи това мисля, че беше шопа. Да, това е шопа. Виждате, има от всичко по-много. И много му ги струват. Buy, sell. Добре. Добре, значи изгодно е. You can sell this item. Вау. И тук са реперите. Репера на ръка струва 1000 гинта. И лъки късмет 3 7500. Оу. И да отидем на шопът. На SMS. Аз мисля да пускам SMS за голда. Макар че ми струва 6 ля. Така, значи различни толкова. Мишката ми спря за малко. Значи различните ранкове са Iron. Значи имате Feet, Ignore, Workbench, Back, 3 холма, плюс 3 холма и Kit Iron. Един повече не мога да сета какво е. Текст, нали, SMS info. Това пишете номер 1094. Ето и какво има в Kit Iron. Това е в Kit Gold. Това е в Kit Diamond. Нали, много по-хубави неща. Kit Emerald. И да. Мисля да отида в извинете ме за секунда. Че ми пишат по фейса. Извинете ме за това прекъсване. Ачо. 2004. Добре, ето го PvP-то. Тук сме с Sticky Fart. Нещо си. Извинявам се, ако този човек гледа видеото, не мога да му произнеса нейма. Добре, общо това представлява PvP-то. Както казах, това видео няма да го правя много дълго. Тъй като това все пак е само, нали... Както казах, това само е ревю на сервера. Тъпа. И да, хора, значи това мисля да е за видеото. Довиждане, се видим другия път. Чао и до скоро.